Господине, как се казвате? Стойко Иванов се казвам. Степан. Откъде сте? Горски горе, Трънбеш. Имахте проблеми с пръста на лявата ръка. Да. И с пръста на левия крак. На левия крак, да. Каква диагноза бяха ви сложени? Подагра. Подагра. Да. Като довидя пръста само и ми казват, това е подагра. Подагра. И аз се оцепених, не знам какво да кажа. Добре. Дойдохте преди малко тук и ми се оплакахте. Да. Така, аз какво ви казах? Ще го правим и сега, така. На момента. И какво стана? Изпръща, оправя се. Значи беше изкълчен пръст. Изкълчен, да. Сега как е? Сега съм много добре. Свиваш го? Свивам го, няма въобще... Не усещам болка. Не усещам болка, разбира се. Не. Да. Пръста е добре? Пръста е добре. Пръста. Добре. Какво стана с пръста на кръка? Пръста на кръка въобще не го чувствам. Дига се нагоре, надолу, върда няма. Все едно, че не е болен? Не, да, да, да. Точно така. И той имаше проблем? И той имаше проблем. Значи до тук сте доволен? Абсолютно съм доволен. Добре, благодаря. Живи и здраво да сте.